Скъпи приятели на GONG.BG, аз се казвам Илиян Койчев и за мен е огромно удоволствие да ви представя моят специален събеседник. Това е Кристофър Риндов, футболист на тима от американската Major League Soccer, Sporting, Kansas City, който не знам как е по-правен да го представя като американец с български корени или като българин с американски корени. Може би той самия ще каже най-добре. Крис, благодаря ти, че съгласи да направим това интервю. Как си? Много съм добре. Благодаря за интервюа. Споменахме вече, че към момента си част от тима на Sporting Kansas City. Преди да ни разкажеш повече за това, нека да се върнем към самото начало. Обясни ми как ти си запали по футбола, тъй като знаем, че в Съединените американски щати това не е точно най-популярният спорт сред младите хора. Знаеш, много по-добре от мен знаеш. Има баскетбол, има бейсбол, има американски футбол, който в щатите му викат футбол, но ти знаеш, че това е американски футбол. Та, футбол изостава много повече като популярност. И как се запали по него? За мен първото беше, когато аз бях към 4-5 години, моята татко и ай, ни гледахме World Cup, Copa del Mundo, 2006. Да, в 2006. И не знам, когато аз гледах, много, много хубаво беше за мен и след това и аз казах, аз искам да играем малко, да виждам, ако може да играем го и оттам аз играех. Тоест да разбирам, че баща ти по някакъв начин и той е фен на футбола и това може би по някакъв начин е подпомогнал твоя стремеж. Да. Когато моето татко беше момче, малко момче, играеше футбол в училище и с приятелите. Ти знаеш как е в България. Ти играеш на всякъде, когато ти можеш, ти играеш. И това беше како моето татко играеше. Той играеше малко баскетбол и това футбол беше номерно за моето татко и за мен така е. Добре, какъв беше твоя футболен път преди да стигнеш до Sporting Kansas City? Откъде да почна да играеш футбол организирано? Да, след този... Когато аз почнах, аз съм от Мериленд в щатите и аз играех, не знам, 5-6 години на една малка local club, Montgomery Soccer Institution. И след това аз отивах на една... Когато аз ставах повече на... По-добре на играта, аз отивах на по-добре клуб и след това отиваше на OBGC, който е Only Boys and Girls Club в Мериленд. Аз играх там от 10 до 17, 7-8 години с една клуб и оттам аз отивах на университета до Мериленд да играем за 4 години, 3 и половина и след това отивах на Канзас от драфта. А ти всъщност, кога стана централен защитник? Още като малък ли се ориентира на тази позиция или си играл на други позиции преди това? И всъщност, изобщо играл ли си нещо различно от централен защитник? Защото ти си доста висок. Не, когато аз почнах, аз бях централен дефендер. От много малко аз бях повече от по-голям от защитите и не знам, аз много обичам да съм там и аз знам, ако аз съм отпред и аз можем да имам голове, ще е хубав. За мен аз обичам да став головето. Ами, аз видях по клипчета в интернет с твое отигравания, ти доста обичаш всъщност да атакуваш в другото наказателно поле. Много обичаш да играеш с глава и там. Май изобщо не те спира. Май си скрит нападател. Ще видим. Ако аз можем да имам гол, ще имам гол и ще съм много щастлив. За мен е повече за дефендинг. Аз много обичам гол. Много. Добре, ти сам каза, че си бил избран в супер драфта на Major League Soccer от Sporting Kansas City, ако не се лъжа, на 37-ма позиция. Обясни на зрителите и читателите в България как всъщност работи тази система с драфта, тъй като знаеш, че в европейския футбол няма подобен еквивалент. Там трансферите се правят директно. Да. Не, така е. Когато ти си на
на университета е на, I don't know how to say, on the last year, на the last year година. School. Да, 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 да. Ти можеш да отиваш на драфта, всички от отбори на MLS може да вземат ти. За мен аз отивах на една, it was called the MLS Combine. Можете така е на tryout за всичките отбори да може да виждате. Оттам аз говорих малко на Sporting и те казват, ще видим ако ще можем да вземам ти, не знам, ако ще вземам и ще видим какво ще стане. И те може от всякъде да вземат и аз гледах с моето семейство и малко приятели и видяхме. Аз отивах на, it was the second round, на втори раунд и аз гледах и така е. Тоест, по някакъв начин не е станало абсолютно случайно, ами така и двете страни една друга сте имали някакво желание това да се случи? Да, ами аз знам, когато аз говорих, те казват, ако ти си там, не може да вземеме, те не казват за for certain, те казват ще видиме, и беше аз имах с още две-три клуба от MLS, аз говорих и те казват ще видиме, не знаеме, ще говорим от 2-3 седмици, ще видиме какво ще стане. И да, не, когато аз беше на 20-ти на декември, аз бях на отбора, на много хубав и след това ти отиваш на pre-season и ти си там за, не знам, ако те не искат ги за 2-3 седмици и ти си отиваш вкъщи. Да, аз бях там за, не знам, 2 месеца и след това отивах на отбора и почнах. А ти, когато, в момента в който разбра, че нещата са сигурни и че ти ще бъдеш част от отбора, как се почувства, тъй като разликата все пак между колежанския футбол и професионалния футбол в Major League Soccer е огромна. Ами да, не. За мен аз не искам да казвам, аз знаех за 2-3 години, 2-3 седмици преди. Аз когато играх, I felt, ако аз може да играем с тези отбори, аз можем да са там. И за когато the coach, he told me, аз бях, преди една от тренировка беше, аз не знаех как, защото аз след 5-10 минути трябва да играем и трябва да тренирам. Аз не може толкова много да съм там с смайл и all that. И аз бях много, много щастливен и след тренировка аз говорих с моята мама, татка, цялата семейство и те беше много хубав. За мен беше много хубав. А всъщност бързо ли те приеха момчетата в отбора и като цяло как премина адаптацията ти? Да, за мен след, не знам, една-две седмица беше много хубав. Всичките са, когато са там, много са welcoming и аз бях много бързо в отбора и да, след това беше, ние играехме pre-season в Аризона и беше, не знам, 30-40 градуса там цялото и беше много топло. За мен, когато можем, искам да правим повече от само с тренировката и те виждат това и всичките от отбора, те знаят как аз съм и как аз ще бъм, когато аз съм на цялото отбор и всички беше много хубав. Добре, аз ще ти кажа една дата, да видим какво си спомнеш за нея. 23 април тази година, ще кажа още един жокер, New England Revolution. Кажи ми какво си спомнеш за този ден. Еми да, това беше моята първен MLS game. Аз дойдех на играта към 87-ма минута и имаше още 8 след това и аз играех към 11-12 минути и беше unreal. Не знам, те играят на търф, не беше трава. Пубъл изкуствено, беше, неизкуствено, да. Да. Ние бяхме 2-1 и трябваше да вземаме една гол и не знам, ние отиваме на 3-5-2 and a bit more attacking и да, но беше, I don't know, unreal, беше страхотен за мен. Когато аз от 10 до
не знам, 16-17, аз цялото гледам на DC United Games и аз знам, MLS е много, много хубав за мен и аз исках да, да съм там и когато аз съм на, на играта, беше страхотен. Аз се сещам и за един друг матч, който най-вероятно не си забравил. Ти имаше възможност да стартираш като титуляр в US Open Cup, където си играл цял матч срещу Хюстън. Така доколкото четах отзивите в американските медии, ти си направил добър матч, макар да сте загубили с 1-0. Как се почувства, когато разбра, че ще играеш титуляр за първи път? Беше, again, unreal, страхотен. Това беше, не знам, 2-3 месеца след, когато аз тиват на отбора и аз, като казвам преди, аз много, много искам да правя повече след и тренировката и всичко така. И когато те казват, а ти ще играеш на този игра, аз казах, добре, ще съм там, ще съм, какво можем да направим, ще направим. И не знам, след 15-20 минути те вземат red card карта и ние играехме на 10 мен за, не знам, 60-70 минути. И ако аз можех да вземам една гол, ще е хубав. Аз имах една-две на crossbar, не знам как да казвам това. Беше много, много хубав. И беше топло, ни бяхме в Хюстън и не знам, повече е топло, но беше много хубав за мене. Когато ти не си част от първи отбор, играеш редовно за дублиращия тим в MLS Next Pro. Даже забелязвам, че когато играеш, почти винаги печелите като резултати. И какво може да ни разкажеш за нивото там? Ако ти всички се знаете, малко е по-малко от MLS, не толкова. Има много, много повече young players, там 17, 18, 12 до, не знам, 22, 23, всичките отбори от week to week на семейство, like, всичко, it changes a lot. Имаш много, защото за мен е първите, не знам, 9-10 игра, аз бях с първия отбор и не играех толкова много с втори. Така е за всички, ти да знаеш, ако ти ще играеш с втори друг ден, а ти само ще си за първи. Не, за мен е хубав. Ти можеш да, какво аз правим на тренировка, може да правим на тези игра и да не ставам unfit, да може да, ако има време, когато аз ще играем с първи отбор, да съм там и да съм ready. И то много ясно, че е по-добре за тебе, тъй като е по-добре да играеш, макар и в дублираща дивизия, а и там, доколкото знам, тази дивизия специално е създадена за младите талантливи футболисти в Америка да могат да играят редовно, какъвто, нали, е случай и с тебе. Да. Добре, в първия тим на Sporting Kansas City треньор е Питър Вермс, който 14 поредни години видях, че е начало на тима, което, нали, не знам дали знаеш, но в България е невъзможно да се случи. Да. И той е шампион в Major League Soccer, както като играч, така и като треньор, доколкото видях. В дубъла пък треньор ти е Бени Фелхабър, който е играл в Бундеслигата с Хамбургер, в английската премиер лига с Дарби Каунти, също бивш национал на Съединените щати. Опиши ми какво е да работи с такива големи имена в американския футбол и какво би могъл да кажеш, че си научил от тях до момента? Да, много, за мен е много хубав. И има още на втори отбор да имаме нашата асистент коуч е Айк Опара и той играеше на Sporting към централен дефендер и за мен е всички тези. Аз когато можем, аз всичко аз гледам какво те правят, какво те казват и всичко аз listen, I don't know how to say listen, but аз да. И не, всичко за мен е от колеж до от университет до професионал, много е по-бърз и ако ти можеш да видиш, много е по-бърз и ти трябва да си по-добре с всичко и те казват това и когато те виждаш нещо, каквото аз не правим, те казват, ти трябва да правиш това и за мен това беше моят първен тач, така
short passes, long passes, така и, и всичко какво те казват, аз, аз правам след тренировка и те, справам с, с те, само с, с аз и да, не, не, много, за мен е много хубаво, защото те, те играят, като ти каза, за, за много години, те, не знам, 2-3, 10-12 години в професионални, сега те, те са, те са за мен a good resource и, и когато аз можем да, да науча нещо от тебе, от тем, аз, аз учим го. Така, предполагам, знаеш много по-добре от мен, че към Major League Soccer се присъеди, може би, най-голямото име в световния футбол, което се казва Лионел Меси, който вече е част от отбора на Интер Майами. Ами вие ще играете с Интер Майами през месец септември. Как ще се почувстваш, ако имаш възможността да се изправиш срещу него на терена? А, аз не знам, ще съм там и ще видим какво ще стане. Не знам, той е, той е друг левел. Той, той прави неща на, на, на печа, кой ти, не, ти виждаш от, от друг отбор и от, от друг футболист. И, на, за мен ще е толкова много добре и, и спектакулер. Аз, аз не, не знам какво ще направим. Не знам. То до някъде те е страх да играеш срещу него. Да не, вземе, да не вземе да те изложи яко. Еми да, не, не. За мен повече страх, аз, ако нещо стане на, на той, когато аз играем и нещо стане така, защото цялото спитоесна ще, ще знае, аз, аз правих нещо за, за месец. Това за мен е, е повече. Еми, ако аз можем да играем на месец, ще, ще е много хубаво за мен. Аз ти го желая от сърце да се случи. Добре, Крис, кой ти беше всъщност като дете любимия футболист? И ако можеш да кажеш в момента, кой е футболистът, от който така копираш най-много и който най-много харесваш като стил на игра? А, за мен е когато аз... за, аз съм фен на, на Manchester United, когато аз бях на малко, ти знаеш, Прибахов беше там и за мен той беше коя... the player that I watch the most, I'd say, за централ дефендър, еми, те имат Рио Фердинанд, Видич, когато не те играят, и еми, след това имаш... За мен е like, Серджио Рамос, even сега Тиаго Силва, тези, тези повече experienced center backs, аз, аз гледам ги и гледам какво ще по те правят, защото те са много по old, they're older и имат много experience в играта и, и да, всичко, когато аз гледам, any, any game, когато аз гледам, any game, аз, аз ако може малко да, да виждам какво те правят, ще, ще направим. И за мен е, на, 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 на моите отбор, аз имам две от по, повече older central defenders, имам Danny Rosero и Andreu Fontas и те, I mean, Фонтас играе в Барселона и Ла Лига. Ти, той има много experience и всичко, което те правят, аз, аз искам да правим, защото той, той е малко по... he's a little slower now, защото е по, по, по older, but той в, в тук е друг, друг клас и, и за мен е така. Аз, ако, ако не можем да, да, да учим нещо там, аз, аз се учим го. Договорът ти с Спортинг е до края на тази година, с опция за удължаване до 2026-та. Оптимист ли си, че ще останеш в клуба и какви са сигналите, които получаваш в това отношение? Да, за мен, ако можем, ще, ще е много щастлив, ако можем да играем за, за този клуб до, до там. За сега всичко, какво аз чувам, е добре, защото аз играем с... Тори Боре, тие те виждат какво аз правам, какво от, от март до, до сега, до, аз, аз много съм по-добре от, от какво аз бях в университета и те виждат това и, и за мен е това, това много хубав. Да, за сега не знам нищо за, за повече, не, не, не казват толкова, толкова рано, but аз, аз съм много, много съм добре сега за, за feeling of extending here, so да, много съм hopeful. Те в крайна сметка трябва и по някакъв начин да те държат малко под напрежение, да не се успокояваш прекалено. Има го и този момент, знаеш. Крис, аз видях, че ти носиш по време на мачовете една специална яка на врата си, Q-Color,
Да. Защо го правиш и каква всъщност е нейната функция? Се, аз почнах да играем с това преди една година в колеж. Не имахме една former player, кой работи за този company Q-Color и той дойде на нашата университет и каза, ако ти искаш да try it, ти можеш и ще видим какво ще стане от там. Аз, за мен е като е like a tie, like a necktie. Да. Когато така и не толкова за твоето, I'll say it in English because I know it the best. Yeah. It's for your brain, so it puts a little pressure on your vein, which slows down how much blood is circulating out of your brain, which puts a little barrier of blood between your skull and your brain, so that when you head the ball, it doesn't hit it as hard. It won't stop like a concussion hit. Like if you get hit really hard, it's not going to stop it. But for headers, stuff like that, it'll help minimize it. I've been with the company for a year, looking to extend soon. So yeah, for me, it doesn't influence my game. So it's nice to have. Това между другото наистина много хубаво и аз мога ти го кажа като човек с две сътресения на мозъка, with two concussions myself, че подобно нещо със сигурност, особено на футболисти на твоята позиция, централни защитници, които трябва да играят, аз не знам, средно на матч имаш сигурно 5, 6, 10 отигравания с глава, със сигурност е много полезно и се надявам подобен продукт да навлезе и в Европа, тъй като сигурност би бил много полезен. Ами, нека споделя ми още нещо интересно за теб. Ти си изключително добър в решаването на Рубик купчета. Ако не се лъжа рекорда, ти е 16 секунди и половина. Как се появи страстта ти към този пъзел? Да, когато аз бях 8-9 години, моята татко купи ми една от купчета за една от моята for my birthday и след това аз той за мен от интернет, как да направиш това, аз гледах и за мен беше много interesting. Когато аз направям го и не може да направим, аз казвам, аз искам да направим го и така от 9 до 12-13 аз всяки ден аз играех с купчето и какво аз можем да направим по-бърз. Заучам го и да, от това, от там аз на всяка ден аз да се играя малко с купчета, защото за мен е сега повече да релаксвам. Да, когато аз правим го преди играчата, за мен е фокус, essentially. Аз направям го и аз само гледам купчето, само направям купчето и след това играта е. И за мен работи, аз правим го така. А твоите съотборници, предполагам, в началото са те гледали много странно, поне свикнаха ли ти вече? Да. Първите една, две, три геймс, те гледахме какво ти правиш там с купчето, ние ще играем матч и ти правиш купче тук. But сега всички те знаят какво ще правим и те знаят това. Аз почнах го в университета и аз там имах the same thing, гледахме какво ти правиш. Те знаят, аз можем да правим го, but когато аз правим го in front of them, отпред them, те гледахте и аз нам те гледах и аз за мен е хубав. Крис, ти за кога последно си бил всъщност в България? Идвал ли си някога и така съмнително често ли сте идвали с твоите родители? Да, за мен е не знам, преди 7-8 години, аз моята мама и татко преди, не знам, една година бях там. Не, аз този годин, след в май бяха там за две седмица с моята баба и да видиш, защото аз имам цялото семейство там, аз имам couple cousins в Америка, but цялото семейство там за мене. Преди, не знам, аз бях много, много по-малък, 13-14, аз искам да отивам, аз бях там 3-4 times преди това и за мен е много хубав. Аз искам да отивам, когато аз имам време, не знам ако ще е тоя година or next year, so да, за мен аз искам. Какво най-много ти харесва в България? За мен, honestly, моята
на майката страна, ние имаме a farm, ние имаме къде има други неща. И това е, за мен е много, много хубаво, да можеш да почиваш и да се там с семейството. Аз искам да виждам моето семейство, да, защото когато аз бях, не знам, 13-14, много, много, a lot of things have changed since then, so аз само искам да видя. И София е много, за мен е беше много хубав. Аз, когато ти можеш да разхождаш насякъде, да виждаш всичко, за мен беше много хубав. Говорейки за България, аз предполагам, че ти всъщност имаш и български паспорт. Ако получиш обаждане от български национален отбор по футбол, би ли приел да състезаваш за България? I think I would. Ако if they call, I'll definitely answer. За сега, ако след 2-3 месеца нещо стане, аз може да отивам в национален отбор, ако това стане, защото за отбора в Америка, не знам, аз трябва 2-3 години да нещо да стане така и ще видим. За мен, ако те, if they call, well, I'll see in the moment, I'll know then. Знам там. Ами аз ти го желая от сърце, защото ти играеш на една позиция, която така българския футбол традиционно има проблеми, говорим за централния защитник, но нали, има си хора, които да преценяват и те ще кажат дали си достатъчно добър, но ти го желая от сърце, защото носиш българското в себе си. Крис, за финал на нашето интервю, какво си пожелаваш да постигнеш в футбола до края на тази година и като цяло в твоята кариера? За този година аз искам да играем една-две матча за първи отбор, да цял матч, да почнем една и ако сможем една-две-три да отивам само от бенч, ще е много хубаво, защото аз само... За мен аз искам да видя ако можем да играем сега. Ако аз отивам на играта и не можем, добре, аз ще тренирам повече, ще правим всичко повече и след това ще видим ако съм ready. За цялата кариера аз искам да играем в Европа някъде, в England, Spain, France. Един от пет топ лиги и за мен е да играем с една национална отбора ще е страхотен. И ако може, ако е в България, either the Euros or World Cup, ако аз може да играем на купата, ще е страхотен. И ако от национална отбора до Америка, the same, like the World Cup or the Copa America. Добре, благодаря ти и ти го желая от сърце. Благодаря много, благодаря.